трябва да обичаш истински, да вярваш на човека и да има уважение. Това е, според мен, най-важното нещо. Трябва да се разбирате и трябва наистина да се усещате като едно цяло. Въпреки тази болка, аз отново искам да обичам. Отново искам да съм влюбена, отново искам да се раздам до край, разбираш? Не искам в живота ми да няма любов. Искам да обичам. Не мисля, че която и да е любов е грешка. Тя носи различни изпитания, понякога изглежда грешна, но тя щом се е родила и щом е там, аз не мога да го нарека. Човек има право на втори шанс. И независимо какво ни се случва в живота, независимо колко страдаме, през какво преминаваме и колко сме отчаяни, съборени, смазани, винаги има втори шанс. It's important to know that you can't control everything. You just can't. You can control what you do, how you react to what's going on around you, but you can't actually control everything that's happening around you.